Величко Керин, известен повече като Владо Черноземски или Владо Шофьора, е национален герой на България и символ на борбата на македонските българи от Вардарския край. Това, което той извършва, елиминирайки сръбския крал Александър, не е тероризъм, не. Това е антипод на тероризма в днешните му норми и представи. Ако днешните джихадисти удрят невинни хора на произволен принцип, той е ударил змята в главата. Заедно с съратниците си от ВМРО търсят лична отговорност на тираните. Не, те не са убивали обикновени сърби на случайен принцип, защото са знаели, че народът сам по себе си не носи вина за политиката на държавата си. И това, което ви казвам сега, е в тотален разрез с доктрината на голяма част от днешните български националисти. Аз съм националист, но се разграничавам категорично от повечето подобни заблудени групи. Не мисля, че сръбския народ е бил виновен за решенията на крал Александър. Причините за атентата в Марсилия започват далеч преди самия момент на атаката. ВМРО издават смъртна присъда на крал Александър, защото той не е бил просто владетел, а символ на насилие над народа в Македония. Има известен епизод. Българско момиче отказва да се нарече сръбкиня и кралят го наказва с тежка плесница. Това не е просто обида. Това е знак за системно потисничество, за терор, който сръбските власти упражняват върху македонското население. И тук влиза Владо Черноземски, човек, който решава да понесе тежестта на тази борба върху себе си. Той не е просто атентатор, той е човек с идеали и убеждения. Добре е знаел, че изборът му може да означава смърт, но за него това е цената на свободата и справедливостта. Самият атентат в Марсилия като събитие и действие е буреносен момент, не секунда, а миг. Светкавичен и рязък удар, но с огромни последствия и международен отзвук. Мястото, времето, начинът, по който всичко се случва. Всичко това говори за решимостта на един човек, готов да се жертва за идеала. Тук не говорим за насилие като цел, а за саможертва, за исторически избор, за знак към всички, които са страдали тихо години наред. Черноземски оставя след себе си не просто история за атентат, а урок за това как далечните политически решения и личната смелост могат да се пресекат. Той напомня за цената на борбата за идентичност, за достоинството на потиснатите и за личната смелост в името на каузата, по-голяма от теб самия. Кауза велика и свещена. Но има и още. Владо не е бил машина или безчувствен убиец. Той е бил човек с мечти, блянове и също лични цели, но е поел голямата отговорност и е оставил тях на заден план. А да носиш такава отговорност, да знаеш, че животът ти зависи от всяка секунда и всяко решение, е нещо, което трудно можем да си представим днес. И въпреки това, той се е движил с стъпки, водени от честта, дълга и любовта към народа си. Историята на Черноземски ни учи, че понякога борбата за справедливост не е шумна, не е голяма и помпозна. Тя е лична, тиха и смела. И че цената на свободата и достоинството често са животът на онези, които са готови да пожертват себе си за идеала. Нека Македония бъде свободна отново като част от майка България. Да бъде. Поклон пред паметта на Величко Керин и дейците на ВМРО.